Здравейте, казвам се Стилян Ангелов и днес ще ви покажа някои опции с FL Studio, главните. Ето това е програмата FL Studio 10 Producer Edition. По-хубаво да ще намерите Producer Edition отколкото демото, защото с демото няма как да си записвате проектите. И така, първото, което е, това е траклиста. С този траклист вие си подреждате всички патърни. Патърните са звуците, които сте направили, и тези звуци се подреждат тук и се прави песен с тях. Ето това е beatmaker-а. Тук главните са kick, clap, head и snare. Като ги подредите, ето така се прави бит и тук слагате примерно бита. Това тук се редат. И тук са каналите. Главните, които са FL Keys е за пианото. Като ще ви се отвори това пиано и ще се появи в beatmaker-а. Следователно цъкате 10 бутони, пиано рол. И тук вече имате пиано. Ето така. И редите ето така. И примерно така и почва песента. Така. Тук се сменят патерните. Те са безброй. За да може да направите оптималното за вашата песен. Отляво се намират звуци и гласове, които може да сложите в вашата песен. Ето те тук. Ако искате да запишете вашия проект като MP3 от Save As, и тук избирате MP3. Ако искате да го запишете само като проект, цъкате на FLP, това значи Fruity Loops Producer, и се записва като проект. След това мога да отворите пак и да си довършите песента. Но за това трябва да имате Producer Edition. И трябва да си го намерите, то го има навсякъде. Торент сайтовете за Мунда, например. И така. Това е миксера. С него се прибавят звуци тук и виждате Insert 1, 2, 3. И слагате звуци на едно, после на две, и следователно може да правите и с двата каквото поискате от тук. Ще се чува и на двата, а не на единия, затова се нарича миксер. Другото, което е, тук отгоре също имате пиано. По-лесно, отколкото да влизате в пиано в FL Keys, но там може да си промените звучението на пианото. Ето тук. Ето. А тук е само ето така. И най-важното може би е тези канали. Те придават съвсем друг звук на вашата песен, но тях ще ви ги обясня в друг туториал. И това е главното. Посетете следващия видеоклип. В него ще обясня как да си направите интро и бит. И ще направя около 15-20 урока и след това вие ще почнете да продуцирате сами песни и ще ви хареса, предполагам, надявам се. Това беше от мен. Посетете следващия ми видеоклип в профила.